Здравейте, скъпи приятели! Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми господин заместник-председател, уважаеми кандидати, уважаеми господин президент на АЛДЕ. Всеки ден правим избори, съзнателно или несъзнателно. Но след 17 дена ще направим историческия си избор. Избор, който ще изгради европейския облик и образ на България. Европейския, защото Европа е единна в многообразието. И България трябва да има президент Мустафа Карадая и вице-президент Искра Михайлова. Европа обаче, освен единна в многообразието, е икономически, политически и съюз на ценности. И докато в Европа кризите се управляват и Европа мисли за нови стратегии, така че да бъде в помощ на гражданите си, ние в България някак си оставаме назад и всеки път казваме: «Ма тези европейските неща не са за нас». Не, приятели, за нас са. Днес Европа иска да има зелена икономика. Днес Европа иска да има модерно земеделие. Европа иска дигитално образование. Европа иска активни граждани. И в България искаме. България искаме да имаме работни места, добри заплати, добро здравеопазване, добра социална политика с грижа към всеки един. Искаме качествено образование, искаме инвестиции, искаме развитие на земеделието, искаме мерки в енергетиката, така че да вървим по европейския път. Затова на следващите избори ще направим два исторически избора. Освен да бъдем единни в многообразието, ще изберем европейския стандарт на живот, защото аз вярвам, че той може да дойде в България чрез тези прекрасни кандидати, които ще бъдат вашите представители в Народното събрание, които ще докарат европейските възможности и ще развият европейска България. Моля да ги подкрепите с номер 17. Благодаря ви и бъдете живи и здрави!